Какво беше най-интересното? Да. А защо? Как се случи така да се щупи? Със сола. Със слупна? Откъде донесохме слупна? От морето. Аз ходиха на морето. И как? А как можа такива големи дупки да издълбае тази сол, само като си стои? Аз си видях земя ми буса. И тя беше падища. Всичко готов, на всеки проблем, на всеки въпрос. Отговора е любов, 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 любов е. Отговора е любов, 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 любов е. Аз имам едно гадже, казва се Крум. Каква искаш да станеш, като пораснеш голяма? Искам да стана госпожа. А защо точно госпожа? Защото ме вдъхновявате вие. Така ли? Кое те вдъхновява най-много? Най-много ме вдъхновява, че сте добри. Благодарим. Давай. Искам да стана космонавт. А защо точно космонавт? Да разследвам какво има на планета Марс. А според теб какво има на планетата Марс? Извънземни. Когато порасна, искам да стана принцеса. А защо точно принцеса? За да командваш хората. За да бъда замък. А защо? Кой каза, че принцесите командват хора? Аз го казвам. А защо принцесите командват хората? Защото... защото контролират... Не знаеш, земята. Казват на някои хора какво да правят. Например, тяхните слуги. Слуги? Принцесите имат слуги? Аз искам да стане железният човек. И какво прави железният човек? Може да се много лазери. Добре, пожелавам ти да станеш железният човек. Да. Какво? Искам да стана полицай. Полицай? Да. Защо полицай? Защото спирам лошите и ако някой почне да гърби, и аз ще почна да гърмя по него. Това е опасно, Мишо. И да му слагам лизници и да го фърлям в затвора. Здравейте, момичета. Здравейте. Сега ми кажете, какви ще станете вие, като пораснете големи? Аз искам да стана лекарка на животни. Какво правят лекарите на животни? Лекуват животните. Браво, значи сте с добро сърце. А ти? Аз искам да бъда балерина. Балерина? Да. Какво правят балерините? Танцуват хубаво. Я покажи. Как танцуват? Стани и покажи как танцуват балерините. Браво!
Еми, ще станеш една истинска балерина. Да. Ти какво искаш? Вино. Вино? Ти пиеш ли вино? Да. А не си ли малък? Не. Ти какво искаш, Емчо? Ракия. Ракия? Ма ти не си ли още малък за ракия? Ти пиеш ли ракия вкъщи? Хайде. Аз искам да родя тези детай кака цедери и да ги ветте на мама и тачи и кака да ги ветте и мама и тачи да гледат осъде. Искам да разкажа за полетчите учител Съръм. Добре, слушам те. Искам да ви кажа, че полетчите учител Съръм съществува само с два мотора. Защо? Само с два мотора, защото отвозва пътници. Това е за мотора. Виж сега. Учител Съръм е с два мотора. И Луизел е с два мотора. Значи са еднакви. Ама не са еднакви цветовете. Той има лилав, бял и син. Да. Не е напълно кафяв. Не е запълнен, а е само бял. А ти откъде имаш тази информация? Аз ги гледам и очаквам да ги слушам. И след това, като идвам, ги обяснявам кой съм гледал или не съм гледал. Чуйте се. Полетчите учител Съръм има два мотора. И Луизел има два мотора, но те също са два мотора, но не са еднакви цветовете. Той е само с бял, син, лилав. Той стига само 300 км в час до българската Испания. Стефи, а ти пилот ли искаш да станеш на самолет? Да, пилот искам да ставам, но... Знаеш ли, че аз много често ходя на самолет? И аз съм се возил. Обаче на Луизел. Луизел е по-добър. Богати пуше. Богати пуше, че е най-бързата кола. И какво трябва? Много парички. А вие искате такава кола ли? Аз искам по-друг. Аз искам пуш. Аз искам Ферари. Ферари? А ти каква кола искаш? Богати. Богати. Хайде да прелива през праговете. Ами! Хайде, момчета! Чакайте! Не се карайте! Белият и червеният цвят са еднакво важни за мартиничките. Бяло и червено. За живот и здраве. Тъй е отредено. bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make this place go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now, I go, I know. Talking about me, I know. Talking about
Защото ми е качи. Те висят от тавана, израстват от земята в много студените пещери. Те се образуват от капчици вода, които се втвърдяват, но не са ледени висулки.